Благодаря, господин председател. Уважаема госпожо върховен представител, уважаеми колеги! Днес обсъждаме ситуацията в Египет точно една година след приемането на новата конституция на страната. Конституционният референдум бе важна първа стъпка към всеобхватен политически процес и Европейският съюз застана зад него. Но за съжаление, след провеждането на президентските избори през юни, политическата обстановка в страната остана нестабилна, а методите на властите са твърде силови и несъразмерни по отношение на фактора, който ги е предизвикал. Изолацията на определена част от египетското общество от настоящия политически процес в страната ерозира държавността. Издаването на смъртни присъди, нарушаването на човешките права, натиска върху гражданските организации и липсата на свобода на словото довела до арест на студенти и журналисти действа с дестабилизиращ ефект върху демократичния процес и социално-икономическата обстановка. Редом с негативните тенденции във вътрешнополитически план, трябва да отчетем активната регионална роля на Египет. Страната успя да посредничи за спиране на войната от 2014 година между Израел и Газа, полага усилия за диалога в Либия, дава нов импулс на разговорите с Етиопия и Судан за спорния проект Ренесанс, а през октомври организира международна донорска конференция за възстановяването на Газа. Ето защо трябва да осъществим диалог и активно да сътрудничим всички с представители на египетското общество. Благодаря за вниманието.